нарцистичните ни приятели да са не по-малка беля от нарцистичните ни партньори. Те също могат да бъдат толкова вредни. И ето ти 6 признака, че приятелят или приятелката ти могат да бъдат нарцисисти. Пасивната агресия. Комплиментите им често могат да имат една такава хъплива жилка. И ето ти един пример. Страшно смело е да облечеш това. Аз никога не би го направила. И как можеш да реагираш? Назови поведението и им обясни, че ти няма да играеш тази игра. Няма да участваш в тяхната негативност. И злословене. Бързо критикува другите зад гърба им и това те кара да се чувстваш някак странно. Какво ли говорят за тебе, когато те няма? И ето ти един пример. Постоянно и непрекъснато изтъкват недостатъците на другите, на вашите общи приятели, за да могат някакси така да се самоутвърждават през това. И как да се защитиш? По един единствен начин. Не се включвай в тези клюки и се дистанцирай от тази токсична енергия. Винаги става въпрос за тях. Всеки разговор се отклонява към тяхните постижения, проблеми или драма. И ето ти един пример, споделяш нещо лично, нещо, което те боли, нещо, което те е наранило и то се обръща и ти казва: о, това е нищо в сравнение с това, което аз преживях. И как да се справиш? Постави граници, кажи: извинявай, ама и моите чувства имат значение и в момента говорим за мен. Завиждат на успеха ти. Вместо да се радват на твоите постижения, те ги омаловажават или отричат. Пример, казваш, че си получила повишение и ти казва: хубаво, че го постигна и така. Така ли беше? Защото някои неща плащаш с време, други с пари, трети с части от тебе си. Но те, разбира се, не могат да приемат това. И как да реагираш на това нещо? Простичко, заобиколи се с хора, които наистина те подкрепят. Винаги те се жертват. Каквато и да е ситуацията, винаги историята се обръща така, че да получат съчувствие и съжаление. И ето ти един пример. След като са наранили твоите чувства, казали си ти нещо гадно, обидели сте, злепоставили сте, каквото и да е, в следващия момент се обръщат и казват: не мога да повярвам, че постъпи така с мен. И как да реагираш? Просто не се хвърли в капана на вината. Фокусирай се върху фактите, а не върху емоциите. Сравняват се с теб, състезават се. Всичко се превръща в надпревара, дори и най-незначителните неща. Пример, купуваш си нова дреха и те веднага си купуват подобна, но по-добра. И как да реагираш? Спри да споделяш личните неща за себе си, спри да споделяш тези малки неща, които се случват в деня ти, и намери приятели, които всъщност те подкрепят. Мисля, че за трети път го казвам в това видео. И сега се чудя, случвало ли ти се? Ако ти се е случвало, постави сърце в коментарите и го изпрати на някой, който смяташ, че има нужда от това. Ако искаш да здобиеш с още ресурси, да си запишеш час за консултация с мен, отиди на линка в биото. Аз съм Алис от Нова Инсайт и до нови срещи!